Намираме се в професор Иширково. Тук сме по програмата Националната на Министерството на образованието неразказаните истории на българите. Нашата тема е прозренията на академик Иширков за националната идентичност и приносът му в културното наследство. Съвместната работа, която осъществяваме, е между нас и между Асоциация Рила и Българското неделно училище Райна княгиня в град Бургос, Испания. Каква е целта на нашата тема? Прозренията на академик Иширков. Целта е да покажем, че този наш първи учител географ е човекът, който е поставил началото на академичната география през 1898 година в Софийския университет, тогава все още висше училище, в първата катедра по география и етнография. Академик Анастас Иширков има богато научно творчество. Той е автор на над 220 прекрасни научни публикации, 25 книги и монографии, преведени на различни езици. Самият той е един от строителите на съвременна България. Енциклопедичен ум. Човек владееш 6 европейски езика. Същият е историк, етнограф, филолог и разбира се, това с което остава в нашата културна съкровищница, това е географът. Академик Иширков твори и работи в различни научни области. Той в продължение на дълги години сам води 17 дисциплини по география. Той има почти 40 годишно научно творчество. През 1918 година създава Българското географско дружество, на което остава председател и почетен председател до смъртта си на 6 април през 1937 година. Академик Иширков участва в различни държавни мисии, свързани с защита на националните интереси и българската идентичност, след Букурешкия мирен договор, през литовските преговори. Той защитава пламенно идеята, че българската народност и българския народ има широки граници, че това е най-старият, най-културният, най-възвишеният народ и че великите сили неправилно разделят земи от България откъсват. Академик Иширков пише за Добруджа, за Македония, за Тракия, за българските селища. Това е човекът, който създава началото на географията на населението, географията на селищата, хидрологията, климатологията и редица други географски науки. Но неговото най-светло, най-запомнящо се и най-важно нещо, че това е основателят на антропогеографската наука в България. Науката, в която се обединяват природната и икономическата география. За академик Иширков географската наука е най-старата. Тя е границата между историческите и науките, които са свързани с Земята. Академик Иширков вярва в мира. Той винаги по своите писания смята, че именно чрез мир, чрез преговори могат да се достигнат до най-големите позиции. Академик Анастас Иширков е човекът, който за първи път успява да убеди географската общност, че географията трябва да излезе от своята описателност и да тръгне към своята системност. По отношение на учебниците, които се пишат по география, той смята, че нагледността и практиката са основните в географското преподаване. Академик Анастас Иширков, пишейки на различни езици, успява да бъде световен, европейски учен. Не случайно той е почетен председател и участник в редица академии в цяла Европа. Човек, посетил
изключително много места. Човек дал своя живот изцяло на науката, дарил всичките си спестявания преди смъртта си от 900 000 лева за стипендии и за подкрепа на географската общност. Обучил редица други ученици, като Иван Батаклиев, като Анастас Лешков. И най-интересното и едновременно много неприятно за нас, съвременните географи, че за дълъг период от време академик Анастаси Ширков беше забравен, беше забранен. Ние, неговите наследници, трябва да си припомняме пред всяко поколение за неговите прозрения, за това как той дълновидно предполага, че Варна и Бургас са българската черноморска ривиера, за това, че Македония трябва да бъде независима, за да може да бъде икономически силна и така по този начин да бъде интегрирана към България. Професор Анастас Иширков е роден на 5 април 1868 година в хубавия град Ловеч, който още преди освобождението се е славил с просветено и родолюбиво гражданство. Той се ражда в семейството на Тодор Иширков и Мария Хитрова Иширкова. Кръстен е на войчо си, ловешкият деец на тайна революционен комитет Анастас Точо Хитров. Негови братовчеди по майчина линия са професор Стефан Ватев и генерал-майор Иван Ватев. Баща му, който произхожда от старо заможно семейство, се е занимавал с кафтанджийство. Той шил дрехи, антери и елици. Дюкянът му се намирал на моста. Там приемал поръчки. Кафтанския хан имал удая. В нея му работили кафи и чираци. Токата си продавал по панаирите. За нещастие, кафтанския хан се случил пожар. Овчанли отишли да го гасят. Тодор Иширков също спасял удаята си. Докато газа в студените води, се простудил. Не след дълго си отишъл от живота. През 1869. Анастас Иширков бил само на година и половина. Не минало много време и нова трагедия връхлетяла семейството. Другото дете в семейството, Недялка, починало. Почернената майка Мария се захванала да отглежда малкия Танас. Помагала и бабата Неда. Просветената му майка, която била завършила втори клас от класното училище, се заела с възпитанието и образованието на невръстния си син. Петнайсти юли бил горещ ден. Ловченли изгаряли от жажда по пътя си, но вода не се намирала. Тогава майка му Мария припада и умира. Наскоро след това от живота си отива и баба му Недка. Детето остава напълно само на белия свят. Иширков бил взет от майчините си родители, дядо Цочо и баба Гаца. По време на освободителната война загива зет им Тодор. Умира и дъщеря им Пенка. И те оставят две съвсем малки деца между 1 и 3 години. Наложило се да отглеждат внучетата си сирачета, въпреки преклонната си възраст. Дъщеря им Стефана също била дете, само на 12 години. Баба Гаца ежедневно плачела, мъката изгаряла душата й, но дядо Цочо все повтарял: „Бабо, стягай си сърцето. Бог за това ни запази живота, за да отгледаме тези деца.“ Отгледан в тази среда,
Това се отразява и в първите литературни творби на Еширков. Такава е творбата му «Дядо ми ме изцери», която ни сочи каква голяма привързаност и обич е хранил към дядо си и баба си. При тях той завършва 3 клас. През септември 1884 година се записва в Габровската гимназия, тогава едно от малкото добре уредени средни училища в България. Там Еширков учи 4, 5 и 6 клас. През януари 1888 година, когато той бил в последния 7 клас на гимназията, избухва ученическа стачка, в която той участва и гимназията бива временно закрита. По време на гимназиалното си образование събира народни умиротворения. Те не са отпечатвани, а част от тях са използвани от професор Беньо Цонев в дисертацията му «Източно-български вокализъм». Еширков не пожела да се презапише отново там, а отива във Велико Търново, където през юли 1888 година получава свидетелство за завършване на средно образование. Подбуждан от най-възвишени родолюбиви чувства, той поисква от Министерството на народната просвета да бъде назначен за основен учител в някои от пограничните области на България. Но вместо учителско място той получава предложение да следва с 60 лева месечна стипендия във висшия педагогически курс, който бива открит през есента на 1888 година в град София с задача да подготви учители. Еширков приема това предложение и постъпва в историко-филологическия отдел. През 1891 година с още 34 други свои съвипускници Еширков завършва висшето училище, както е бил преименуван курса. Той и другарите му са първите хора, добили висше образование в ново освободена България. През есента на 1891 година той бива назначен за учител в Варненската мъжка гимназия и преподава география. През това време Атанаси Еширков пише стихотворения и разкази. Публикува в шуменското списание «Искра» и в разградското списание «Съвременник». Тази си първа година той не можал да довърши, защото получава нова държавна стипендия, за да отиде да се специализира по славянска филология в Лайпциг. Тогава едно от най-известните средища на славистиката. Причината за да получи тая стипендия са разказите и стиховете, които той пише още като студент и които обръщат внимание на преподавателите му. През 1892 година Анастасий Еширков специализира славянската филология при известния славист Август Лескин в Лайпцигския университет. През 1895 година защитава дисертация при професор Радцел на тема Южна България. В Лайпциг Еширков разширява много познанията си. През лятото 1893 година той прекарва в Нанси, за да разшири познанията си по френски език. В богатите библиотеки на този град той получава много исторически съчинения, бележките от които му прослужват при първите му исторически статии. През 1894 година издръжката на всички държавни стипендианти в чужбина била прекъсната. Благодарение обаче на материалната помощ, която му оказват братовчедите му Стефан и Иван Ватеви. Той остава още една година, която той посещава изцяло на география. Завърнал се в България. Той бива назначен за учител в първа мъжка гимназия,
на 1.9.1895 година. И този път той не довършва годината, понеже бива изпратен отново на специализация, с оглед на предстоящата за откриване катедра по география в Висшето училище. През 1896 година е изпратен от Министерството на народното просвещение на специализация по география в Берлинския университет при известния географ професор Фердинанд фон Ретхафен. Там прекарва лятното полугодие на 1896 година. Така все е странно подготвен и спрял изцяло вниманието си върху географията. Чирков заема с конкурс редовната доцентура по география и обща етнография на 1 февруари 1898 година. От тогава до юли 1933 година, когато се оттегля по болест от университета, в продължение на 35 години, той застъпва тая научна дисциплина. През 1909 той става редовен професор, а в периода 1915 до 1916 година ректор на Софийския университет. В 1920 година виден български учен е преподавател по география в Свободния университет. През 1904 година става член на Българската академия на науките. Член е на редица научни институти в Германия, Полша, Унгария. През 1918 година професор Еширков създава Българското географско дружество и е избран за пръв негов председател. А през 1920 година става член-основател и на Българския археологически институт. Еширков е пионер в българската географска наука в пълната смисъл на тая дума. Преди него географски трудове, писани от българи в България, почти не е имало. В бившето училище география не е била застъпена. Учебниците за средните училища са били компилации или непригодени за нашите условия, преводи от руски автор. Пише научни трудове, чете лекции по география и обща история и обща етнография. Разкритикува учебниците и посочва как трябва да се пишат те. И взема от друга страна дейно участие в управлението на университета. 3 пъти той е бил декан на историко-филологическия факултет. 1 път ректор. И то през извънредно важната 1915 до 1916 учебна година. И много пъти член на академическия съвет. Като пръв професор по география и пръв уредник на Географския институт при университета, той слага основата на библиотеката и богатите му сбирки. И в последния си завет той пак не ги забравя, оставяйки книгите и другите си географски пособия на него. Обществените заслуги на Еширкова са огромни. Неговото значение като защитник на националната му кауза, така справедлива и така оспорвана, е много голямо. Географско-етнографските му изследвания са една пълна научна обосновка. Спокойно, методично и с пълна научна безпристрастност той излага неизчерпаемите доводи за справедливостта на българските искания. Дори в моментите на всеобща национална екзалтация около Балканската война, той не се подал на временни увлечения и не е изменил на научната си съвест. През 1913 година Еширков е член съветник на българската делегация за сключване на мирния договор в Букурещ. Тревогите, които той изживява там, му причиняват диабет. Той е пращан 2 пъти в Германия.
с политико-културни мисии. През голямата война той прекарва около 3 години в Швейцария. От 1916 година до 1919 година в трескава научна дейност, защитавайки в това средище на международната политика българската кауза. Най-важните му трудове на чужди езици са излезли през това време. През 1919 година пише няколко меморандума в защита на България. В управлението на Народния етнографски музей той взема дейно участие от 1909 година. Като член на музейния комитет, участвал е в редактирането на редица научни периодични издания или списания. Преживее професор Иширков завещава на Софийския университет сумата от 900 000 лева. Близо 50 000 лева пък дава на строителството на читалището в родния му Ловеч, за прокарване на железопътна линия, за камбанарията на Ловешката църква. За академик Иширков науката е не само знание, но и съзнание, т.е. умение да се използва знанието както трябва. И той го доказва. Още в своята встъпителна лекция през март 1898 година на тема «Задачи и съдържание на днешната географска наука», в която убедително показва мястото на географията в системите на науките. Нещо повече, за него географията е най-старата наука, която е практически възникнала заедно с човечеството. Географията, като наука за Земята, пише Иширков, е една от най-широките дисциплини и се намира в многостранни връзки с другите науки. Специално внимание авторът отделя на границите на географията. За него тя е широка наука, която има за предмет природата на Земята и живота на хората. Чрез синтетичните методи си служи специалната география, а чрез аналитичните – общата география. Напълно приемливо е твърдението на Иширков, че географията заема централно положение между естествените и историческите науки. Тя ги съединява. Актуално и до днес остава виждането му, че антропогеографията може да се нарече още и културна география. Орография и хидрография на България 1913. Чалагавският проход в Стара планина 1913. България и Бяло море. Политико-географски чертици 1914. Опътване към изучаване селища в българските земи 1914. Западните краища на българската земя. Бележки и материали 1915. Охридското езеро и град Охрид 1915. Брой на българите 1916. България. Географски бележки 1919. Западна Тракия и договорът за мир в Ниой 1920. Поход на Владислав Варненчик в България 1443 до 1444 година 1923. Характерни чертици на градовете в царство България 1925. Град Ловец. Географско положение 1929. Река Осъм 1930. Стари описания на Ловец 1931 и още много други. Много са недъзите, които разяждат нашето общество, народ и държава. Но най-страшен ми се представя корупцията. Нея си оприличавам на болест, която прояжда месото на тялото, оглозгва кокала, чрез болки и безпокойства отслабва организма и направила достатъчно пакости на едно място,
се залавя с друго и действа все тъй язвително, докато покуси живота. Корупцията – това е развала, извращение на всички човешки принципи от съсипателното действие на порочни страсти. Но нас с чуждата дума кръстихме най-големия грях – кражбата на народния имот. Корупцията е заразителна народна болест. Пренесе ли се тя у млад, не закрепнал още народ. Тя го разхлабва, докарва го дори до гибел. Историята е пълна с такива примери. От IV век насам у нас се създаде държавна и народна корупция, която от ден на ден все повече се увеличава. Народът няма вече онова търпение да чака Бог да накаже крадците. Както модерната медицина не смята за своя главна длъжност да лекува болните, а да създава условия за по-малко заболяване, също тай трябва да действат законодателните тела относно корупцията. Трябва да премахнат или поне намалят условията за корупция, а тъкмо в тази посока се прави твърде малко. Това са думи написани в статия преди повече от 100 години на страници на вестник Ден. Нейн автор е професор Анастас Иширков. Той не минава под Венчил. Изключително обича родния си град Ловеч, където често се прибира. 4 години преди смъртта си, на 6 април 1937 година, Анастас Иширков прави завещание. Посветил живота си на географията, неговата воля е да се основат 2 фонда за нейното развитие. Първият – стипендия Анастас Иширков с начален капитал 900 000 лева. Волята на професора е приходите от него да се дадат за 2-годишна стипендия на млад българин в чужбина, завършил география в Софийския университет. При липса на подходящ кандидат от специалност география, можел да бъде подпомогнат възпитаник от друга специалност. През 1952 година и 2 фонда на професор Анастас Иширков приключват съществуването си. Средствата им се вливат в републиканския бюджет. Професорът не е забравен. 4 улици носят неговото име. 3 в София и 1 в родния му град Ловеч. С неговото име е наречена също аудитория в Софийския университет. През 1942 година село Кочина, на 18 км от Силистра, е преименувано на професор Иширково. Вторият фонд е определен за награда на студентски научни трудове по българска география. Фондът по-късно е създаден при Географския институт с начален капитал 55 000 лева. Годишните приходи са предназначени за награда на студент, написал най-добър труд по българска география. Анастас Иширков оставя средства и за погребението си, и надгробната плоча. За изпълнение на волята си определя ректора на университета, декана на историко-филологическия факултет и свой роднина. Те изпълняват желанието му, след като напуска този свят. Още на следващата година и 2 фонда са основани. Изпълнена е и волята на дарителя. На гроба му да се вдигне паметник, който изработва професор А. Дудулов. За да можем да изучим всестранно нашия народ, трябва преди всичко да изучим неговите селища. Емблематичен цитат на Иширков. И той съзидателно, начетено и системно изгражда фундамента на географските анализи за Ловеч, София, Варна, Елена, Шумен, Силистра, река Дунав, Македония, Тракия, Беломорието, Добруджа, Бесарабия, за западните покрайнини, Норвегия, Полша, Италия и други. Изключителен е приносът му в областта на географията на населението и селищата. На тази тема са посветени 47 публикации. В своята програмна статия "Опътване за изучаване на селищата в България" от 1906 година се дават указания, алгоритъм, който се спазва и днес, за изучаване на географското положение, типа на селищата, видовете и формите на къщите, произхода на имената на селищата и други.
Крилата и задължителна за знание от всеки български географ остава неговата фраза, че за да изучим всестранно нашия народ, трябва преди всичко да изучим неговите селища, които са най-висшият изразител на неговата материална и духовна култура. Иширков полага основите на почти всички географски дисциплини и направления на географската наука в България. Води полемика с най-известния сръбски географ Йован Двич, който оспорва опитите му да представи населението на по-голямата част от Македония като аморфна маса, по-близка до сърбите, отколкото до българите. 1916 година Атанаси Широков е поканен и участва в научната експедиция в Македония и Поморавието. През 1917-1918 година е член на Поморавския народно-просветен комитет. Приносите му са свързани главно с историко-географските и географско-етнографските особености на различни райони на България, както и по въпроси на орографията, карст, тектониката и климата в страната. Извършва теренни проучвания на извора на глава Панега, Варненското езеро, карстовите води в Добруджа, редица езера в Рила и Пирин. Прави пълна характеристика на речния отток и водните богатства на България в монографията «Хидрография на България». Автор на изследвания на различни български градове, както и на първата университетска книга по география на България «България – географски бележки». Част от трудовете му са на чужди езици, което подпомага географското познаване на България от чужденците. Предприема редица географски изучавания и пътувания из България: Македония, Тракия, Добруджа, Сърбия, Босна, Херцеговина, Черна гора, Гърция, Румъния, Унгария, Австрия, Чехословакия, Германия, Полша, Дания, Норвегия, Швеция, Англия, Шотландия, Нидерландия, Белгия, Франция, Швейцария, Северна и Средна Италия, островите в Егейско море и Смирна в Мала Азия. Иширков е основател и представител на Българското географско дружество от 9 ноември 1918 година до 1934 година. Той е действителен член и основател на Българския археологически институт от 1920 година. Редовен член на Българския научен земеделско-строителски институт. Редовен член на Научния институт Западни покрайнини. Редовен член на Научния институт Добруджа. Член на Маджарското етнографско дружество в Будапеща. Член на природо-математическия клон на научното дружество Шевченко. Член на Географското дружество в Берлин, на Чехословашкото географско дружество в Прага. Член е на Славянския институт в Прага. Иширков е основател и представител на Българското географско дружество от 9 ноември 1918 година до 1934 година. Той е действителен член и основател на Българския археологически институт от 1920 година. В прозренията на учения Иширков се разкриват най-вече в задълбочеността му като автор на над 220 уникални по своя характер публикации, от които 25 книги, монографии и първият учебник по география на България академичен на 6 европейски езика. Близо 1/3 от неговите научни публикации са посветени на проблеми, свързани с защита на българските национални интереси, чрез доказване на българската идентичност на населението в Тракия, Македония, Добруджа и Моравия. Значителна част от публикациите му осветляват редица спорни въпроси от историята и етнокултурния облик на населението на Балканите. Той стига до разбирането, че Стара планина никога не е изпълнявала ролята на етнографска и политическа граница, какъвто е случаят с Алпите и Пиринеите. За нас академик Анастаси Ширков е олицетворение на българската духовно-научна енергия. Полагайки основите на Българската академична географска школа,
Именно той начертава пътят на нейното модерно европейско развитие. За нас е гордост, чест и задължение да се похвалим, че в интелектуалната ни академично-географска основа завинаги е вградена знаменитата личност на академик Анастас Тодоров Иширков.